Добре дошли при Миле и Техномаркет. В новите центрове на Миле в Техномаркет ще намерите пълната гама висококачествени уреди на Миле. Ще получите безупречно обслужване. Ние не пропускаме нито един детайл, за да сме сигурни, че ще направите точния избор. И всичко ще мине гладко. Елате при нас, за да преоткриете това, което заслужавате. Високо качество, надежност, удобство, стил. Центровете на Миле в Техномаркет вече работят специално за вас и вашите нужди. Добре дошли вкъщи!